Скъпи студенти, искаме да ви обърнем внимание на една важна тема от университетския ни живот. Нашата обща отговорност да подкрепяме разнообразието, равнопоставеността и приобщаването. Всички знаем, че университетът не е просто място, където взимаме диплома. Това е среда, в която се учим да мислим критично, обменяме идеи и се подготвяме за бъдещето си. Начинът, по който учим и се отнасяме един към друг тук, има значение не само за нас, но и за обществото като цяло. Затова темата за разнообразието, равнопоставеността и приобщаването е толкова важна. Разнообразието означава да има място за хора с различен произход, култура, вярвания и способности. Равнопоставеността е свързана с това всеки да има честен достъп до възможности и подкрепа, а приобщаването е усещането, че си приет и ценен такъв, какъвто си. Тези три неща са тясно свързани. Не е достатъчно само да сме различни. Важно е всички да се чувстваме включени и да имаме равни шансове. Нашата цел е университетът да бъде място, в което всеки студент, независимо от своя произход, може да учи спокойно, да се развива и да успее.